Здравейте, колеги! В това видео ще ви запозная с най-важните стъпки, функции и информация, до които вие като студенти ще имате безплатен достъп и ще трябва да използвате на различни етапи от следването си в Икономическия университет Варна. Преди да разгледаме основната платформа, за която ще говорим, а именно платформата eLearn, ще ви покажа и другата ключова система WebStudent, както и останалите важни връзки от официалния сайт на университета до нашата онлайн библиотека. Още в началото е важно да отбележа нещо, което значително улеснява работата ви и по-късно в обучението вероятно също ще го спомена, а именно, че повечето основни системи и платформи в нашия университет се достъпват с едни и същи данни за вход. Данните за вход са вашият факултетен номер и личната ви парола. Това означава, че веднъж след като активирате достъпа си, който ще покажа как се активира малко по-късно през системата WebStudent, след това може да използвате същите данни за вход абсолютно навсякъде във всички връзки, свързани към нашия университет. Да започнем с първия важен източник на информация, официалният уебсайт на университета, който вероятно повечето от вас вече са разглеждали. На този сайт ще намерите важни новини, предстоящи събития, информация за катедри и отдели, полезни връзки към основните системи, както и цялостна информация за всичко, което ви интересува относно следването ви. Като тук една от най-удобните функции всъщност е менюто бързи връзки, което се намира тук горе в дясно. При отварянето му ще видите всички най-полезни връзки, които ще използвате в някакъв етап, като тук най-важните всъщност са системата WebStudent, която ще разгледаме след малко, факултети и катедри, в която може да намерите информация за вашия факултет, катедра, ръководители, преподаватели по специалността и катедрата, платформата за електронно и дистанционно обучение eLearn, която ще ви бъде основният инструмент по време на обучението. Тук по-късно също ще обясня, но накратко от тук се осъществяват голяма част от тестовете. Тук се прикачват курсови проекти, задания, материалите, които преподавателите ще ви предоставят по време на обучението и подготовката ви. Така че също е доста важно и ще използвате ежедневно. Електронната книжарница, в която ще може да поръчвате учебници, помагала и всякакъв вид нужни материали. Друга основна платформа тук е платформата UABN, чрез която ще може да кандидатствате за стажове в различни компании. Като тук е важно да спомена, в случай тя не се използва ежедневно, тя ще ви бъде необходима най-вече през трети курс, тъй като тогава ще имате задължителен стаж от 240 часа. Като тази платформа всъщност е точно за тази цел. Тя може да ви помогне да намерите подходящо място. Много фирми и компании си партнират с нашия университет, така че кандидатстването, одобрението става доста по-бързо. Освен това, попълването и отчитането за стажът ви се осъществяват през UABN. Така че ще имате един период, в който ще се наложи да използвате. Освен това, ако се представите добре в фирмата, в която стажувате, някои компании дори могат да ви предложат и постоянна работа след това. Така че плюсовете са доста. Друг полезен ресурс, който не е в бързите връзки, а ето тук в началното меню, е библиотека. Това е нашата дигитална библиотека Eclipse, където ще откриете качени учебници и други учебни материали, готови за ползване. Като тук достъпът става със същите данни, факултетен номер и лична парола, може и със студентски имейл. Няма как да започнете да четете книги преди да сте въвели тези данни. Като друг вход може да се осъществи през WebStudent директно, после ще ви покажа и оттам. Преминаваме към системата WebStudent, която се използва за да може да следите цялото си студентско състояние и ще покажа нагледно как може да достъпите тази система. Както вече ви показах, избирате горе вдясно бързи връзки и избирате вторият линк, който е WebStudent. Ако влизате за пръв път и все още не сте променяли паролата си, трябва да влезете с факултетен номер, който е 6-цифреният код, който получавате при записването си. Може да го намерите на първа страница в студентската си книжка или студентската карта. И вместо парола, тъй като все още нямате лично, трябва да въведете ЕГН-то си. За чуждестранни студенти се използва така нареченото ЛНЧ вместо ЕГН, като се изписва точно както е на личния документ.
Ако вече сте били наши студенти, например завършили бакалавър, единственото променяте факултетния си номер горе да бъде с новият, а паролата остава същата, която сте използвали по време на предходното си обучение. Тук за всички студенти важи, ако не помните паролата си за някоя от системите, влизате в WebStudent и избирате ето тук долу забравена парола. Въвеждате факултетният си номер и личният имейл адрес, за да получите информация обратно на него за възстановяване. Както казах по-рано, данните за вход във всички платформи са едни и същи, но трябва да извършите промените през WebStudent. След вход в системата, първото нещо, което виждате в средата е ето това табло, съдържащо средният ви успех до момента. Ето тук. Освен това има учебно разписание, дати за изпити, новини и събития. Но така бих казал, най-важното тук е средният ви успех, който трябва да следите от време на време. В горното меню имате три опции. Първата, която също е доста важна, е разписанието. Тук може да следите вашето разписание за текущия семестър. При мен в случаят няма да излезе така, както при вас ще се визуализира, тъй като вече не съм активен студент, но по време на семестъра ви тук автоматично ще се появява вашето разписание. Друга основна опция са изпити в това меню, които малко преди изпитната сесия ще се визуализират и ще съдържа информация за съответната дисциплина, изпитът, който ще се провежда, дата, време, място и така нататък. Като по време на семестъра в голяма част от него няма да имате нищо на тази страница, тъй като, както казах, все още няма да бъдат определени изпитните дати. Така че в края на семестъра ще се визуализират тук вашите изпити, които ще трябва да държите. И съответно последната опция е да се върнете към основния сайт на университета. Другите важни опции за тази платформа се намират ето тук в лявото меню, като имате тук студентски данни, съдържащи личните ви данни, оценките, които може да следите за всеки един семестър, както и точките по всяка дисциплина, електронни изпити, както текущи, така и минали, като при редовното обучение преподавателите сами избират през коя платформа, дали WebStudent или eLearn да се провеждат изпитите. Ако имате изпит, който се провежда през тестовия център, тук в текущи ще ви излезе името на дисциплината, час на започване и бутон, който гласи започни изпита. Ако е през другата платформа eLearn, там ще покажа след малко как би изглеждал един примерен тест, но имайте предвид, че предварително ще знаете през коя от двете ще трябва да направите вашият изпит. Раздел обучение, който съдържа цялостна информация за обучението ви по вашата специалност, изборни дисциплини, които ще бъдат налични, когато трябва да изберете като група някои от изборните дисциплини, академичен календар, в който да следите датите. През кандидатстванията, тук може да кандидатствате за стипендии, общежитие и еразъм. Също така може да извършвате и онлайн плащания през тази платформа, като тук директно може да плащате вашите семестриални такси, както и друг вид такси, които може да ви се наложат в някакъв етап. Информация за здравно осигуряване, студентската ви карта, която тук също се визуализира, тя е дигитална. Отново новини и събития. В раздел Моите групи се намират всъщност вашите колеги по административна и сборна група. Другото, което имате информация за студентски съвет, студентски стол. Тук също се визуализира, както ви казах, и онлайн библиотеката, която директно може да достъпите, както и да видите книгите, които сте заели. При онлайн каталог директно ви препраща към онлайн библиотеката Eclipse, от която трябва първо да влезете през вход с, отново казах, или имейл адрес студентски, или чрез факултетен номер и парола, която използвате за WebStudent. Преминаваме към смяна на паролата. Ако това е първият ви път, в който влизате, трябва да изберете кръглата иконка с ваша снимка, ето тук горе вдясно, и да изберете втората опция сигурност. След като го отворите, тук ще ви се визуализира малко по-различен прозорец. При мен вече паролата е променена веднъж, затова от тук мога да я променя, ако реша след това.
Това, което вие ще виждате, ще бъде поле, в което да въведете личния си имейл, след което ще бъде изпратено потвърждение на този имейл, който сте задали. Трябва да го отворите и да потвърдите. Оттам ще ви препрати обратно в WebStudent, където да въведете новата си парола. Ако не откривате изпратеното потвърждение, може да проверите за всеки случай в спам почтата си. Ако се случи така, че никъде не го откривате, може да заявите отново през WebStudent потвърждение. Когато в сигурност всъщност ви се покаже ето това, което излиза при мен, това означава, че успешно сте променили паролата си. От тук нататък тази парола се използва за всички системи на Икономическия университет Варна, като другото, което е препоръчително, е да промените от гледна точка на сигурност, ето тук горе, подсигуряване на профила и да изберете достъпът до профила да е възможен само с парола, тъй като човек, който знае вашето ЕГН, също може да достъпи тази платформа, в която има и ваши лични данни, които не е препоръчително някой друг да разглежда. Затова най-добрият вариант е ето тук да изберете достъпа до профила, да е възможен само с парола и да изберете актуализиране. От гледна точка на безопасност. Другата важна стъпка е студентският ви имейл адрес. Като студенти в нашия университет вие получавате напълно безплатен Google Workspace акаунт, като този акаунт ви дава 30 гигабайта място в Google Drive, достъп до Google Meet и Google Docs и ви позволява да комуникирате свободно с преподаватели и администрация. Също така може да съхранявате проектите си директно в диска, тъй като имате предостатъчно свободно пространство, както и е препоръчително да комуникирате с преподавателите и администрацията директно през тези имейли, вместо да използвате личните си. При редовните студенти Google акаунтите се използват за достъп до презентации и лекции, които могат да бъдат заключени от преподавателя по някаква причина. Това го казвам като допълнителна опция, която рядко се случва, но също е възможна. При дистанционните студенти важат същите правила, както при редовните, като тук по-важното при тях, което трябва да се спомене, е, че по време на неприсъствените онлайн занятия те трябва да използват тези Google акаунти, за да се присъединяват към Google Meet стаите на преподавателите. В противен случай, ако използват личните си имейл адреси, могат да не бъдат допуснати до Google Meet стаята. При тези срещи се присъединявате от платформата eLearn, която ще покажа след малко. Тук единственото, което трябва да направите е да заявите този акаунт. Заявката става от същото място. Ето тук горе, избирате си отново вашата иконка с снимка горе вдясно и вместо сигурност избирате студентски имейл. Там ще се появи вашият факултетен номер с допълнението за студентски имейл adstudent.ue-varna.bg и съответно ще имате бутон за заявка. След като го заявите, ще ви бъде изпратена информация за достъп до този имейл адрес, отново на личният ви. Ако сте пуснали заявката, но на имейла не сте получили парола, най-отдолу в тази страница има информация относно такъв тип проблеми. Ще имате "Не съм получил парола на имейл адреса си", като там ще може да видите първоначално генерираната си парола. Имайте предвид, че ако вече сте си променили първоначалната парола с ваша лична, тази, която виждате тук, няма да ви послужи. Тогава ще трябва да изберете горната опция "Забравих си паролата за Google Workspace". За съжаление, аз не мога да ви покажа точно как изглежда студентският имейл. Вие ще трябва да го прегледате лично, тъй като вече не съм активен студент, не излиза точната визуализация. Но по принцип става доста лесно настройката. Единственото, което трябва да направите е просто да натиснете бутонът за заявка и ние ще обработим възможно най-бързо тази заявка и ще ви изпратим обратно информация за достъпа до вашия имейл адрес. Пак казвам, ако имате някакви проблеми, има информация малко по-долу в същата страница на студентския имейл, как точно да възвърнете достъпа си до него. Преминаваме към платформата за електронно и дистанционно обучение eLearn. Нея може да достъпите по два начина. Или от официалният сайт на университета да изберете бързи връзки и да изберете e-обучение eLearn, което ще ви препрати към логин страницата на платформата. Или ако сте влезли през системата WebStudent,
да отидете най-долу на страницата в фултъра и да изберете ето тази опция тук, eLearn. Това, което ще видите, също както при WebStudent, имате страница за вход, в която трябва да въведете същите данни от WebStudent, т.е. факултетен номер и лична парола. Тук, ако още не сте променили паролата с ваша лична, няма как да влезете с EGN, както можете в WebStudent. Затова имайте предвид, че трябва задължително да я промените с ваша лична парола. След като влезете в платформата, първо трябва да се съгласите с декларацията за поверителност на личните данни, която ще ви излезе първоначално при първото ви влизане. След като се съгласите веднъж, повече няма да я виждате. След това вече ще се визуализират основните страници на тази платформа. Тук имате три основни страници: начална страница, моето табло и моите курсове. Началната страница тук съдържа полезни връзки за вас, връзки съдържащи различна информация от гледна точка на линкове, като учебно разписание, което също може да ви препрати към WebStudent, студентска информационна система, изпитна сесия, също така академичен календар, същите неща, които може да проследите и през системата WebStudent. Други важни опции са правила за оценяване на студентите, може да ги прочетете, указания за студентите за използване на платформата за електронно и дистанционно обучение, също така ги има и на английски. Ръководство за студенти в дистанционна форма. Това ръководство е много важно, ако сте дистанционни студенти. Тук има основно описана информация за всякакъв вид оценяване и провеждане на занятията. Също така справочник права и задължения на студенти в дистанционна форма, информация за дистанционната форма на обучение също може да се прочете, ако сте дистанционни студенти, и правилника за нашата дейност, като той е по-дълъг, но ако решите, също може да имате достъп до него и да го погледнете. При някакви въпроси относно платформата, имате проблеми, директно може да изберете контакти с Център за електронно и дистанционно обучение. Той ще ви препрати към основния сайт на университета и ето тук долу може да намерите информация за нашия екип. Директно може да се обадите на някои от телефоните или да пишете на служебните ни имейл адреси. Но това е в случай, че имате някакви въпроси или проблеми с платформата. Друг вариант за свързване с нас също може да изберете ето тук отдолу контакт с поддържащите сайта, като тук отново ще ни изпратите директно имейл адрес. Това, което трябва да направите, е да изберете някаква тема с вашия проблем и съобщението и директно да го изпратите. Това също е лесна опция. Други варианти, които имате в началната страница, ето тук имате опцията да изтеглите eLearn. Тъй като eLearn е Moodle базирана платформа, трябва да изтеглите приложението Moodle през Google Play или през App Store. Като изтеглите това приложение, трябва да въведете адреса на платформата. Ето този адрес, той е поставен директно тук. Може да го копирате и да го въведете в празното поле, за да може съответно Moodle да се свърже към нашата платформа. Другата опция тук, която имате, са новините от сайта, които също се качват редовно. Може да ги следите и директно от тук. Втората страница, моето табло, е най-вече за филтриране. Тук може да видите последно отварените от вас дисциплини, както и да добавяте различни филтри за ваше улеснение. Тази страница не се използва толкова от студентите и тук е важно да уточня, че на тази страница не се намират всички ваши активни курсове. Страницата е само за персонализиране по ваше желание. Всички ваши активни дисциплини се намират на страницата Моите курсове, която тук ви е най-важната за тази платформа. В страницата Моето табло, както казах, тя е специално за персонализиране. Ако решите, че на вас ви е удобно да използвате, всъщност може да се използва. Това, което трябва да направите предварително, е да включите режимът на редактирането горе в дясно, за да може да добавяте нови блокове. И тук не се притеснявайте, винаги може да експериментирате с всеки един от блоковете, да видите кой какво прави. Дори да го добавите и не ви хареса, в крайна сметка може да го изтриете веднага след като сте го добавили, т.е. няма да имате някакви бъдещи проблеми.
Но както казах, и без това тази страница не се използва толкова, но за ваше улеснение и с цел, ако ви е интересно да тествате различни неща, може да се ползва. Изтриването, например аз съм добавил тук последно отваряне курсове, избирате ето тук трите точки, които са и натискате изтриване на блок, последно отваряне курсове, отново избирате бутон изтриване и това ще го изтрие. Ако смятате, че в даден момент това отново ще ви трябва, избирате добавяне на блок и избирате, както в моя случай, последно отваряне курсове. Но ако смятате, че имате нещо по-важно от тук за избор, винаги може да го добавите и след това да го изтриете. Преминаваме към последната страница в платформата eLearn, която всъщност е и най-важната, страницата Моите курсове. В нея ще се намират всички ваши активни курсове или така речените дисциплини. Като тук много важно нещо, което трябва да запомните и може би най-важното в това обучение, запомнете, че дисциплините в платформата eLearn при редовно обучение се пазят в срок от 1 година след приключване на съответния семестър. Тоест, дисциплините, които имате през този зимен семестър, няма да бъдат налични в следващия зимен семестър. Но същото важи и за летните семестри. Тоест, 1 година след приключването му, те ще бъдат изтрити. Всяка една дисциплина се пази за определено време и съответно вие сте отговорни за предварителното съхраняване на материалите. Хубаво е да запазвате всичко, можете директно, дори ако не е на личното си устройство, то в Google Drive на студентски имейл. Имате предостатъчно място, както вече ви казах, 30 гигабайта за съхранение. Може да запазвате всичките си материали от първата до последната година от следването си в този диск. Хубаво е да ги запазвате и на личното си устройство, все пак, за да имате няколко опции, ако нещо се случи. Добре е да ги съхранявате заради държавния изпит, защото когато дойде време за подготовка, ще ги имате налични. При дистанционните студенти нещата са различни. Те имат постоянен достъп от първата до последната година до всички материали, качени от преподавателите, но това важи само за дистанционното обучение. Както казах, редовното обучение студентите са задължени т.е. не са задължени, но в случая тяхна отговорност да запазват материалите си. В противен случай, след като курсовете се изтрият, няма да имате достъп до тях и доста се усложнява, ако трябва да достъпите определена дисциплина, която вече не е налична за вашия профил. Другите важни опции, които имате, са в горната дясна част, ето тук, като първата, която е към банката, е за известия, които ще получавате от преподаватели, когато оценят дадено задание, тест и прочее, както и различен вид други известия, които може да получите тук. Второто, което е за съобщения, е модула за съобщения на платформата. Този модул е най-лесният вариант за комуникация между вас и преподаватели или други студенти, т.е. колеги от вашата група. Тук можете да обменяте директно съобщения в реално време и често преподавателите предпочитат този вариант и също могат да ви съобщят и важна информация през този модул. Това, което трябва да направите, ако търсите даден потребител, искате да се свържете с него, е да изберете полето за търсене, ето тук горе, да напишете коректно името му и да го селектирате. След като вече го имате тук, в лично ще ви излезе история с комуникацията на всички, с които сте комуникирали до момента. Тук важното, което трябва да отбележа, е, че потребителите, с които може да се свържете, са само преподаватели, които ви преподават или са ви преподавали до момента, както и ваши колеги от групата. Тоест с хора, които по принцип като група или преподаватели, които не ви преподават, нямате допир, няма да може да ги намерите в тези съобщения. С тях другият вариант, който може да направите, е да се свържете чрез студентските си имейли, да намерите техният и да им пишете директно по имейл. Основните останали опции, които имате тук, са в вашия профил, най-вдясно. Accessibility, която е за промяна на шрифта. Профил, който съдържа информация за вашия профил. В оценки може да следите оценките и точките си. Календарът също е полезен от гледна точка на следене на дати, тъй като когато преподавател зададе дата за тест или предаване на курсов практика и така нататък, тук ще се визуализират тези дати и ще може по-лесно да следите кога дадено нещо трябва да се изпълни от вас.
Тоест предварително ето тук може да видите датите, в които ще имам, например, тест или трябва да се предаде дадено задание. В лични файлове може да прикачвате директно от вашето устройство лични файлове, които да съхранявате тук и които евентуално може да ви потребват в даден момент. Отчетите не са важни за вас. Другото важно, което може да ви потребва в даден момент, са предпочитанията, от които директно тук може да редактирате профила си, да смените паролата си, което ще ви препрати към WebStudent. Също така да коригирате езика за предпочитане и така нататък. Езикът също може да го коригирате ето от тук, между български и английски са двете опции. И съответно да излезете от профила си. Хубаво е да запомните, когато използвате профила си в някои от стаите, ако сте редовно обучение, препоръчително да излезете след това винаги от профилите си. Сега мисля да вляза в една от примерните дисциплини, които имам налични в моят профил, за да ви покажа как би изглеждало нормално една дисциплина в вашите профили. В началото на дисциплината, ето тук най-отгоре някъде, ще имате задължително указания по дисциплината, които са важни и трябва да се запознаете с тях задължително, тъй като указанията по дисциплината съдържат информация относно самата дисциплина, изучаването на материалът. Най-важното, което може би ви касае, е текущият контрол, т.е. как ще се разпредели този текущ контрол. По колко точки ще получите на тест, на задание, какъв ще ви бъде изпита, може да е под формата на тест, на курсов проект или може да бъде и разделен между двете. Затова е хубаво да се запознаете с указанията предварително. След тези указания, по-долу в страницата вече ще имате материали, които ще се качват от преподавателите, като по този начин тук може да видите, например, тема 1, отваряте си и преподавателят тук, например, е качил информация по тема 1, вероятно, например, лекция. Дадени са упражнения, имате различни тестове, курсови проекти, визуализират се ето по този начин, преподавателят ги наименова както той прецени, но достатъчно добре ще се разбере кое какво е. Тук също е важно нещо, което трябва да се отбележи. Имайте предвид, че преподавателите не са задължени да качват материали в тази платформа, освен указанията в началото. След това всичко, което качат е по тяхна преценка. Съответно при дистанционното обучение нещата са доста по-различни, тъй като там преподавателят е задължен да качи тези материали. При редовното обучение не са задължени, но въпреки това всеки качва по нещо, което смята, че ще ви бъде полезно, така че не би трябвало да имате проблем с материалите в тази платформа, по която и да е дисциплина. Ако трябва да правите тест през тази платформа, преподавателят ще качи тест и след като е активен ще се визуализира по ето този начин, ето тук. Например, отдолу съм приготвил няколко различни варианта за тест. Виждате, например, тест за семестриално оценяване. Предварително, преди да отворите теста, може да видите от кога е отворен, от вторник, 9 декември, от 7 часа и може да видите и крайния срок, който е хубаво да следите, за да сте наясно кога приключва и кога ще се заключи този тест, защото заключили се веднъж, това означава, че няма да може да направите самия тест. При отваряне на теста ще се визуализира по-подробна информация за периода, в който е активен и можете да го направите. Също така колко опита имате, ето тук в разрешен брой опити, както и времевият лимит. В момента, в който започнете теста, този времеви лимит започва да тече. Когато сте готови, избирате бутонът започване на тест. Отново го избирате тук от прозорецът за потвърждение, че сте сигурни, че искате да започнете вашият опит. След като тестът се стартира, страницата изглежда по този начин. Имате си въпросите, които може да се визуализират по различни начини, в зависимост от това по колко въпроса на страница преподавателят е предпочел да се виждат. При мен тук в случаят са само по един въпрос на страница, но при вас може да са повече. Съответно може да видите по колко точки на въпрос се дава. Тук, например, за всеки верен се получава по една точка. Другото важно нещо, което може да видите е оставащото ви време, което
тече. И другото, което също може да ви бъде полезно, е навигацията в теста. От навигацията може директно да превключвате между отделните въпроси. И ако ви се затвори по този начин, имайте предвид, че тя се намира ето тук на стрелкичката в дясно, за да може да се отворите и отново да я използвате. Защото понякога се скрива. По този начин се визуализират въпросите, избирате отговорът, който смятате за верен и избирате следваща страница, ако искате последователно. Ако не сте отговорили на някои въпроси, най-лесният начин е, ако запомните кои са, те ще се визуализират тези, които сте отговорили и тези, които не сте, ще може да превключвате директно през навигацията. По този начин си избирате всеки един от отговорите на всеки въпрос. Хубаво е да преглеждате предварително, дали на всички сте отговорили. Добре е да се проверявате след като сте приключили, преди да предадете теста, дали сте сигурни, че всяко едно от тези е правилно отбелязано. И когато стигнете до последната страница, както виждате тук, ще имате бутона от приключване на опита. Както казах, преди да изберете този бутон е хубаво предварително да сте си проверили вашия тест, дали всичко е коректно, дали всеки отговор е избран по ваше желание и когато сте сигурни, избирате бутон от приключване на опита. След като го изберете, тук може да видите, че отговорите са съхранени, т.е. всичко е правилно. От гледна точка на съхранение, вашите отговори ще бъдат изпратени. Тук имате бутон за връщане към изпълнението. Може да си продължите, ако смятате, че нещо трябва да се коригира. И съответно имате бутонът предаване на всичко и приключване. Хубаво е да предадете всичко и да приключите преди времето да изтече, за да сте сигурни, че всичко е предадено коректно. След като сте предали теста, в зависимост от това какво преподавателят е предпочел да ви се покаже накрая, може да виждате само точките, които сте получили. Аз, например, тук съм получил 2 от 8 точки. Може да видите процента си, времето на изпълнение, колко време ви е отнело и кога сте го стартирали и приключили. Тук може да ви се покаже, отново пак казвам, въпросите преподавателят да е избрал тази опция, защото не всеки иска студентите да виждат кой въпрос е правилен, кой е отговорил грешно, но тук тази опция е избрана. Затова тук може да се види и всеки един от грешните и коректно отговорените въпроси, както и да видите правилният отговор. Но отново казвам, това е по преценка на преподавателят. В много от случаите по-скоро ще виждате само точките, които имате. Другото важно нещо, което ще ви се наложи да правите, е предаване на задание или курсов проект. Преподавателят може да го наименува по всякакъв начин, в зависимост от какво ще предадете, но ще бъде достатъчно ясно описано, за да се ориентирате. Като тук, например, може да видите, имам задачата да предам курсовият си проект. Мога предварително отново да видя на периода на предаване. След като го избера, отново виждам периода, в който трябва да го предам и тук различното е състояние на заданието. Тук мога да видя състоянието му, което означава, че все още не съм предал нищо, тъй като е празно, не е оценено, както може да видите. Вижда се оставащото време преди да се затвори това задание. Когато решите да предадете проекта си, избирате бутонът добавяне на изпълнение. Тук първото нещо, което трябва да уточня и което е важно, са допустимите файлови типове. Ако преподавателят е ограничил допустимите файлови типове, може да ги намерите ето тук долу под заданието и да видите кои могат да се прикачат. Например, в това задание файловият тип е ограничен до определени, включително файлове в Excel. Най-вероятно в описанието преподавателят предварително ще уточнил какъв тип иска да му бъде прикачен. Тук ако опитате да качите файл, който е различен от този, който е позволен, системата няма да ви допусне да го предадете. Опциите тук за предаване са две, или чрез провлачване на избрания файл директно в празното поле, или чрез един клик върху празното поле. Избирате бутона Choose File, след което избирате вашето задание, бутонът качване на този файл и накрая задължително натискате записване на промените. Това е единият начин,
който може да бъде настроено това задание. Имате си бутоните редактиране на задание, премахване на задание, което означава, че заданието в момента е предадено за оценка, преподавателят вече може да го види и да го оцени. Преди той да го оцени, вие имате правото да го редактирате по всяко време, както и да премахнете заданието и да изпратите друго. Въпросът е да бъде преди то да бъде оценено. Това е единият вариант, както казах, при него автоматично заданието ви вече е изпратено като оценка, но все пак е запазено. Вторият вариант, който е възможен и съм подготвил, е следният. Разликата е само в един бутон, но той също играе важна роля. Отново опциите са абсолютно същите. Тук само мога да покажа единствено, че допустимите файлови типове тук съм ги изключил, както вероятно по-голяма част от дисциплините ви също ще бъдат, т.е. преподавателят няма да има определени изисквания за прикачване на файл. Тук ще си бъде празно, т.е. ако не ги виждате, може да прикачате каквото вие прецените като файл, стига да отговаря на изискванията на преподавателя. Отново избирате си файлът, аз ще избера същия до момента, който съм имал в предходното. Отново избирам записване на промените и тук може да видите разликата е в един единствен бутон и в състоянието на заданието ми. В момента състоянието на заданието ми е чернова и тук в скоби може да видите, че пише не е предадено за оценка. Тоест в момента преподавателят все още не го вижда и ако вие не го предадете окончателно, означава, че вашето задание остава неоценено. Тук бутонът, който играе важна роля, е предаване на заданието. Тоест в момента тук може все още да си редактирате заданието, да го премахнете и да го добавите наново, ако има някаква нужда. Но след като сте готови, трябва задължително да предадете заданието си чрез този бутон, за да може окончателно то да бъде изпратено до преподавателя. И тук може да видите, че има потвърждение за предаване, което означава, че веднъж след като сте го предали тук, това означава, че е окончателно и няма да може повече да правите промените си. Отново избирате ето това тикче и натискате бутонът продължаване. И тук вече може да видите, заданието ми е предадено, но вече ми липсват бутоните, които са за редактиране и премахване. Тоест заданието ми е предадено окончателно. Имайте предвид, че това също може да е вариант и задължително следете за този бутон, защото ако забравите да го натиснете, както казах, заданието ви остава непредадено. Друг вариант, който също може да срещнете, при него вместо да предадете външен файл от вашето устройство, избирате бутона добавяне на изпълнение и тук ви се отваря директно поле за писане на свободен текст. Това също е като вариант. Преподавателят ви е дал задача, в която, например, да опишете нещо с ваши думи. Пишете определен текст, натискате записване на промените и същите критерии, като в предходните задания важат. Отново преглеждате добре какво сте предали и колко време ви остава. Но това е като трети вариант, да кажем, който също е възможен. Преподавателят вместо да изисква да прикачите файл, да използвате онлайн текст, вместо това, в който със свои думи да опишете определена от него задача. Друга важна подробност, която трябва да спомена при прикачването на външни файлове, като например прикачването на задания или курсови проекти, като тези, които демонстрирах, платформата Ellearn не позволява те да бъдат по-големи от 10 мегабайта, т.е. това е максималният размер на файла, който може да бъде прикачван. Ако е по-голям, системата няма да го приеме. Затова, ако вашият файл е по-голям, най-добрият вариант е да го качите в Google Drive споделено пространство. За него говорихме по-рано в това видео. Там имате 30 гигабайта свободно пространство, така че няма да имате никакъв проблем да го прикачите там и да го споделите директно с преподавателя. Друга важна подробност, която трябва да уточня, отнасяща се предимно към студентите в дистанционна форма на обучение, са линковете към виртуална стая за лекции или упражнения към конкретен преподавател. В началото на всеки семестър вие като дистанционни студенти имате приблизително около 2 седмици, в които е препоръчително да посещавате онлайн лекции и упражнения по всяка една дисциплина. За да може да ги посещавате, имате линкове, които водят към Google Meet стаи по всяка една от дисциплините, намиращи се още в началото на съответният курс. Тук може да ги видите, повечето случаи са винаги в главната страница,
под или над указанията по конкретната дисциплина. Както може да видите, тук имам два линка, които водят към стая за лекции или към стая за упражнения. Вие трябва да следите кога имате лекции, кога упражнения и да се присъединявате към един от двата линка. Когато решите да се присъедините, просто кликвате веднъж върху този линк. След като влезете в Google Meet, използвайки линкът, който преподавателят ви е дал, първо ще ви се покаже този прозорец, който виждате и при мен в момента. Първото нещо, което трябва да направите, е да влезете в вашия студентски имейл адрес, който още в началото показах как може да заявите и получите достъп през WebStudent. За да може да влезете през него, трябва да използвате ето този бутон Sign In, който се намира горе вдясно. За вход трябва да влезете с студентският ви имейл адрес, започващ с факултетният ви номер klomba.students.ue-varna.bg, или ако не сте сигурни в изписването му, отново може да проверите и директно да копирате от системата WebStudent. След което трябва да въведете вашата парола. Ако сте влезли успешно, ще виждате вашият студентски имейл адрес, ето тук горе вдясно на мястото на бутона Sign In, който използвахме по-рано, за да влезем в него. Друг вариант, който може да се появи при вас, е при вход в Google Meet. На това място да виждате вашият личен имейл адрес. В такъв случай трябва да превключите и да се логнете, т.е. да влезете в студентският ви имейл адрес. Т.е. трябва да използвате бутонът Switch Account, след което да използвате Use Another Account и по същият начин да влезете с студентският си имейл адрес и парола. След като сте се уверили, че сте влезли в коректният имейл адрес, първо може да проверите дали вашите камера и микрофон са включени и работят правилно. Преди да влезете може да ги изключите, може да ги оставите включени, това е ваша преценка, но е хубаво да са свързани предварително и да знаете, че работят. След което избирате бутонът Join Now и по този начин ще изглежда всяка една от вашите Google Meet стаи. За включване на камера и микрофон използвате тези бутони, за споделяне на екран използвате този. Може да вдигате ръка, използвайки този бутон тук с ръчичката и да затворите разговорът. Може да прегледате списъкът с потребители, които са влезли в стаята и може да комуникирате с преподавателя също и през чат. Това бяха най-основните опции. Ако имате допълнителни въпроси или проблеми с платформата eLearn, както вече казах в началото, можете да се свържете с нас директно от началната страница на платформата eLearn. Ето тук от контакти. Другият вариант е директно да ни пишете от бутонът, който се намира най-долу, от контакт с поддържащите сайта. Това беше от мен, надявам се да съм бил полезен и пожелавам приятна и безпроблемна работа с платформите и системите на Икономическия университет Варна.